Здравейте, YouTube, аз съм Дани и днеска продължаваме с Майнкрафт. Кало казах. Така, успях да си намеря едно друго място, след като Крипър успя да ме взриви и само тези неща можах да си намеря, да си направя пещерите. Ооо! Тия какаовите лампи, как беше това, бе? Да ти пуска какао. Ой, но. Нищо. Ама какао пуска, бе? Ой. Ще на богата какао. Имам вече 10 какао зърна. Охо, 10 какао би! Аз сега съм на Jungle Survivor, брат човек. Брат човек. О, тук има още. Брат човек. Ето го, ето го. Айде, къде падам, бе? Сталкера, бутовките. Айде сега. Ами аз мисля да се направя една къща на дърво днеска. Така е. Така, тук пъхаме едни стълби. Това палко го направя с така. Сега там отгоре измисля, че направя нещо. Някакво къде би идея за време. Тук ще няма да е заградено с листа. Все пак по-да ще. Учим да се ще. О, стопът. Така. Брат ми. С последните ми диаманти успях да си намеря място там, където бях умрял. И си взех всичко. Да не помислиш, че съм взела нещо от креатива. Това успях да си разбия басейна с тия пусти, защото там ми се беше, бях запалил къщата без да искам, питайте ако искате. Да, как я подпали? Бях запалил къщата с... Първо я бях наводнил, после подпалих направо слабо всичко и то стана обсидиан, почва да тече вода и сено. Така, да знаете като беше басейна готин. Какво не знае? Билки. Опа, сега си правя къща на дърво. Ама на мен ми е като на Jungle Survivor. О, да, това е готино. Мъгър. Джунко ви паса. Друго обясни. Кой е? Толкова ли съм ти интересен, бе? Не се такова. Не пачок. О, XP! Пак? Ой, аз съм много левел, левел. Ти си някой левел, сега съм много. Айде ми се плащат благодарния Майнкрафт. Майнкрафт, що си толкова зъл? Бъди още по-зъл. Да, бе. Да. Аз се направя една Майнкрафт градинка. да стане. Аз на тази къща дърва, знаеш ти прости си направя градина, си направя басейн. Този тук е така. Така. Пак ли трябва да слизам, бе?
И не мога да намеря такъв мод. Да, ни стигна до 41 страница и още не открих. Мода ли е? Да. Предавам се. Браво, като предаваш. Аз не се предадох и си направих много. Стига бе. Стига бе. И колко мода си слагал? Аз съм към 12. Наведнъж? Не бе. Значи, Да, че бе, можеш... 12 наведнъж. То, значи, ти можеш да направиш, да сложиш два мода. Наведнъж? Да. Да. Да имаш минимап и какво? И фрут мод или друг мод или какъвто си друг искаш. Много ти грозно. Не, чакайте малко. Чак само малко си подремкам, че за дрем много. Да, това е трябва да бъде. Тук днес като така. Паяците ти. Това по-просто гледай къде се качил, бе. Ти на гости? На дърво? Не, при мен почти. На гости ли? То ми дойде на гости, аз го прибих. Така посещавам аз гостите, зависи. Ако е като тебе, направо ще убия на вратата. Не, ще го това. Аз с мода, с автомат, направо. С мод автомат, да бе. Той има такъв. Знам. Аз ще го слагам сега. Мод автомат. Мод автомат, казва, че. Да, мод автомат. Ей, сега. Идва ми да цепа. Не. Аз съм. Това бавно от сървъра. Аз влезъл съм. Вътре съм. Да. И какво си вътре? Ти къде си? Да, викам се не влезе. Знам. Щото... Няма да влизам. Прави събета, пана. Прави събета. Побързо е. Индианска работа. Е. Джамек? И направи си два дъга. Джемек. Чупи джемека, бе. Майка му стара, аз не съм пил на кол. Денис Виктор, мама му стара и баба му стара. Да, бе. Той каза, а баба му стара? Да. Фук! И бе, тази дискака да падна.